Чаята снимам, мутра, си най-готиния. Няма ли да пееш, бе? Пей малко. Пей, бе. Ото бял. Сега съм основа. Чай, покажи ме, така среден пръст им покажи. Покажи им среден пръст. Мутра, и така им направи. Направи на камерата среден пръст, бе. Покажи им среден пръст, бе. Защо? Няма да чу майката. Пей. Няма чу. Сега песента, няма да гама. Който ни хареса. Чага няма. Не чага Само као, така. Чайта си точко и ти. Марица, не мога да снимаш, ще ме ни шамар. Готин ме. Аз съм готина, снимай мен. Снимах сте вече. Всички ти ги снимаме и това е. Пиян? Пиян ли? Ей! Много си готин. Циганска е малко. Дзангар, лангар, дзангар, лангар. Цыганна, ще ловя. Кой бе? Кой ще биш? Лангар, дзангар, лангар. Позабирайте така. Позаребяйте хората. Ей! Маленьките лапите за... Тя да се прибраме се. Ай, мутра, кажеш чао на камерата. Кажеш чао. Чао.